Добър вечер, скъпи разумни и псевдоразумни същества. Изтичат последните минути на настоящата година. Заобиколени от най-близките си хора, извънземни, роботи, изроди и други зли сили, правим равносметка на лошото, което извършихме през тази година. Споделяме планове за унищожаването на джедаите и мечти за повече пари и власт. Сигурен съм, че всички ние искаме новата година да умножи злото и да загърби доброто. А доброто не ни подмина. Влюбени хора, състрадание и солидарност, терористичен акт срещу звездата на смъртта. Вярвам, че тези добрини ще ни насъскат и озлобят като поданици на империята. На това ни учеше и лорд Вейдър, с когото се простихме. Империята е в криза вече 5-та година, но всичко така или иначе е в зли ръце. Обещавам, че ще направя всичко по силите си кризата да продължи, затова да запретнем ръкави и да си подредим империята, за да не допуснем доброто да възтържествува. Може би речта ми ви се струва скучна, но само ако спрете да ме гледате и слушате, моите агенти ще научат и ще бъдете разстреляни за имперска измяна. Империята е най-старата държавна организация в галактиката. Империя с богата история, неповторима природа и само да се смеете на гафовете ми, ще се пресегна към шиите ви с помощта на силата. Искам да се обърна и към джедаите. Ще ви изям сърчицата, пиленца. Честита нова година, да бъде воинствена и тъмната страна да бъде с нас.